Здравейте, вие сте с Рък Човекът с Георги Ненов и едно бонус издание, което правим съвместно с Тиноватор. Програмата за ученическо предприемачество, което дава възможности на стотици младежи от България да се докоснат до някои от най-интересните и помагащи хора, които да им помогнат в първите им стъпки в предприемачеството. Днес имаме на гости двама от менторите в програмата. Ако искате да разберете малко повече за Зори, която е изпълнителен директор на Тиноватор, може да чуете епизод 358, в който разглеждаме нейната история и стигаме до това какво всъщност е Тиноватор. При нас на гости са Яна и Алекс. Здравейте, много се радвам, че двама от менторите толкова бързо откликнахте на поканата, за да разкажа малко повече на аудиторията на човека, Колко и яко е да бъдеш ментор в Тиноватор. Здрасти, Жорка. Здрасти, Янче. Благодаря за поканата. За мен удоволствие, е, че хора като вас отделят времето си, и то, а това е може би една от най-дългите изискващи менторски програми, които а, имаме в България. 8 месеца, вие сте като ментори на отлъчно до един екип между 10 и 15 младежа, а, и им помагате да правят грешки, да се учат от тях и накрая, през месец май, да излязат на сцената като истински отбор и да презентират своята идея. Може ли с някои думи да се представите с какво се занимавате, за да ви остава време и, нали. Къде идва това желание за предай нататък? Това да помагате на моите хора в България. Да започнем от теб, Янче. Добре, здрасти. Аз съм Яна Иванова. Суетата част на деня работя в софтуерна компания, като движа комуникацията с клиенти и бизнес въпросите, а в тълната част на, на, деня водя кулинарни курсове за чужденци по българска кухня и култура. Супер. Ти, Алекс? Аз съм генерален менеджер на американската софтуерна компания LifePerson която се занимава с а, производството на чати, войсботове, с изкуствен интелект. Тема, която е супер модерна и смята да твърде, че предизвика сериозен интерес сред а, групата, която метров, ме с а, моят коментор. Интересни младежи, ще стане дума за М -м. тях по-късно. Добре, а, вие всъщност си имате интересни работи и, и, и така други ангажименти, освен тях. Как разбрахте за възможността да бъдете ментори в Ти Аз, А Аз научих по един интересен начин. Същност се запознах с а, едно момиче, което беше част от менторската програма. И тя ми каза, много ме кефи с се занимаваш, мисля, че много добре би и паснал, ще те свържа с Зори, понеже съм от Мала град, всъщност първоначалната и идея беше да започнем клуб там, но понеже сезона вече беше започнал, нямаше как това да се случи и Зори всъщност каза, бе, на да мен ми звучиш като подходящ ментор за нас, искаш ли да станеш част от програмата, и аз казах с удоволствие и всъщност така започнаха нещата. Супер, а ти, Алекс? Да. Ами, аз всъщност също се свързах с Зори и така ми направи впечатление нейният не, не, ентусиазъм. И знаех за програмата отпреди, не намирах време. А, и всъщност влязах в програмата точно когато имах най-малко време. И си казах, сега е момента. Или ще, или ще го направя сега, или просто ще си пасувам като всички останали mm. а, сезони. Разбирам. Добре. А, със сигурност има предизвикателства. А, ето ще те, те върна на темата с. Точно тогава имах най-малко време. А, какви са положителните страни, положителните а, натрупвания, които създават опит а, като ментор в такава програма, защото да си ментор на цял екип от много хора, нали ко-ментор, защото формата е с двама ментори, за да бъде, може би, възможно винаги да бъдете там за тях. а Кои са тези положителни неща, които ти самия си взел за себе си? Същност, аз очаквах предизвикателства и ги получих, работейки с младежи. Новото поколение, което ще създава, твори, ще управлява. Това, което очаквах, че ще ми се случи и се случи, е сблъсъка с поколенията. Това беше очаквано, но намирайки Ентузиазма в тях, а, така преработи в мене едно усещане, че аз мога да бъда полезен на тези деца, защото реално те са около 15-ти на деца, а което си около цял клас, а, така че ние бяхме и техни учители. Разглеждайки ни като наистина, като техни учители, говорейки ни на вие, или малко трудно беше така да кажем, че ние реално сме техни ментори, не сме техни учители, но въпреки това те ни гледаха като хора, на които а, така, ние вдъхме респект. От една страна добре, от друга страна така влязохме в по-близка комуникация с тях и а, смятам, че така малко по- посъбрахме поколенията и въпреки, че си останаха разликите след около 5-6 години тези хора биха били кандидати за стажове и работа при теб в твоята компания. Мислиш ли, че този опит ти помогна да общуваш по-лесно с идващото поколение на хора, които ще реализират своите идеи или ще бъдат част от компании, които реализират различни интересни проекти в България и не само? Да, те също се явиха интерес още втория, на втората ни среща. Просто наистина са изключително малки все още, нали, като възраст, за да могат да поемат под такъв тип предизвикателство. въпреки, че не имаме такива възможности при нас, може би след две години ще бъдат добре дошли. А това, което видях, че наистина имат потенциал и смея да кажа, че са един добър вариант да се спрем на тях като на стажанти или пък mm -hmm. дори в ученически програми да влязат в различни компании имат истински потенциал да, да работят истинската работа. Това звучи обнадеждаващо, много се радвам, а, защото много лесно е да се хванем в обществения диалог и да кажем, че децата, които идват след нас, имат по малък потенциал или по-малко поедат по усилия, което ти ме убеждаваш, че това не е така. Янче, за себе си ти какво си взел от а, тези 8? Бурни месеца в 6-та година на Тиноватор. Ами, това, което аз видях като предизвикателство, на първо, вре, на първо място, всъщност го видях и предходната година, и това е желанието на всеки да изпъкне, което е нормално. Те влизат в програмата <съща> а, с идеята, че ще покорят света. А, и а, да видиш как а, се причупват от аз към ние, е всъщност много удовлетворяващо. Uh, имам един такъв много силен пример, буквално от uh, последния сезон, шести сезон. В моя екип uh, имаше момче, което в началото наистина започна с това как аз не мога да работя в екип, аз съм единак, държа много да uh, си развия нач... нещата по начинът, по който искам, докато не стана момента, в който трябваше да се разделят по екипи и всъщност uh, за наша положителна изненада. Много беше прекрасно това, което видяхме, е, че всъщност той беше човек, който умее да работи в екип и беше готов да, да помогне с всичко, което може. Беше готов да чуе останалите. Това беше наистина най-голямата изненада и награда за шестата година, в която участвах. Другото, което мога да кажа, е, че всъщност да се научат да работят в екип и да бъдат търпеливи е качество, което липсва вече. Бих, бих била смелост, мога да кажа, че липсва вече и на нас, дори заради цялата тази забързаност, а, нали, устройството и така нататък. Но това е най-големия плюс. А, и като ментор, и като участник, бих казала по-скоро, защото въпреки, че сме подбрани менторите, това не означава, че на 100% можем да си паснем. И това е удобна възможност всъщност да работим върху нашите лидерски умения. И като ментори отново, и като а, коментори в случая. Аз тук имам малко по-различна гледна точка, въпреки че подкрепям това, <същи> което а, каза Яна. Това, че да, животът е твърде динамичен, но пък тези деца, те живеят в социалните мрежи, те са а, въпреки, че ги гледаш, че са изолирани с телефона си, те, те са вътре в една така социална общност, която е виртуална, но те реално пак комуникират с истински хора, по, просто по, по новия начин, по който а, технологията ни позволява. А, така че двустранен е процеса, колкото да изглежда на нашето или на под старото поколение, е, че тези хора са много а, така интроверти, затворени в себе си. А, Мога да ги оправдая от а, това, че живота им поднася много а, динамика, много предизвикателства. В училище имат страшно много ангажименти. Това, което аз забелязах, връщайки се години назад, аз не мисля, че ние бяхме толкова натоварени. А, не знам какво толкова се промени през всичките десетилетия. А, но децата са достатъчно адаптивни за да могат да влязат и в новите технологии, и да влязат и в реалния живот, сблъсквайки се с, с, с тези истински казуси. Защото, а, и благодаря тук на Зори, че ни предоставиха и материали в Тиноватор, да ги сблъскаме с истинските им страхове. Мисля, че втората тема, която обсъждахме, е как те да приборят страховете, в които, които имат в себе си, и да ги изкарат на преден М -м. план и да могат да, да се справят с тях. Ако може да отбележите по едно нещо, което най-много ви е харесало. В програмата, като ментори в Тиноватор, последния, последната година, последното издание. Кое би било то? Аз бих казала енергията. На кое? На първо заряда на всички участници, едно от най-силните преживявания, уикенд на идеите, защото тогава са изправени пред наистина голямото предизвикателство, без да, без да спят, някои от тях дори да работят върху концепция, която дори те не са си изяснили в главата и след това да се изправят, а, независимо дали са плакали, дали са се карали до преди 5 минути, излизат отпред и в тази една минута показват, че всъщност се едно цял живот са говорили за това нещо, което говорят. И това е заряд, който не можеш да получиш никъде другаде абсолютно. До този момент аз не съм го получавала. Аз имам също наблюдения върху уикенда на идеите. Това беше наистина най-силното преживяване за тези деца. За мен също, защото ги видях как те там се, просто се активизираха. Аз бях така полнил. По бях се получая от а, екипа, че няма да сътворят творят нищо, че отиваме там неподготвени и в един момент гледаш как те хора изведнъж се променят. А, може би тук елемента на състезанието също оказва влияние и как виждат как другите а, групи работят, как създават нещо. Имат различни други идеи. Опитват се да си крадат идеите един на друг, които са доста сходни. А, и този, а, това предизвикателство в а, конкуренцията защото в реалния живот те пак ще има тая конкуренция, създавайки бизнес, имайки нови идеи, а, те от една страна трябва да, да разработят своите идеи, да пазят mm -hmm. своите идеи, ноу-хау, и от друга страна все пак да видят какво предлага пазара. Mm -hmm. Така че там се усети голямата разлика, а, а малко стихна, yeah. така към, към финала, а, но може би ще е хубаво да поработим yeah. върху това как, как да продължим този възходящ тренд от след уикенда на идеите, yeah. да могат да използват този заряд а, до края на yeah. финалното състезание. Аз съм ги виждал само на финалното състезание. Ови, не успях да присъствам на последния уикенд на идеите, а, преди началото на 6-та година на Тиноватор. Uh, и така се разминах с uh, Димитър Бербатов, разбира се, но вярвам, че и на това ще му дойде времето. <към> Като водещ, който вижда само крайния резултат. Крайният резултат са едни 550 участника, които излизат по отбори. След буквално на всяка минута. Излизат, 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 излизат. На това състезание никога не съм виждал плачащ човек. И всички са дори а хората, които не са в финалистите, те са толкова щастливи от това, че са превъзмогнали себе си, а в някаква степен да излязат пред толкова много хора, родители, учители, ментори, техните приятели в други отбори, от други градове, а, изключително зареждащо е всяка година. И като си спомня, че преди а, вече три години и половина се чудих дали да кажа да, да изляза на сцената като водещ на четвъртата година, четвъртото издание на Иноватор. Се радвам, че го направих. А, защо ние говорихме малко по-рано за това, тези 8 месеца, те звучат много отговорно. А, аз самия като родител вече година и половина, не знам кога мина това време, знам, че нещата се случват много бързо, но когато имаме работа и правим много неща, изведнъж трябва да бъдем и ментор за 8 месеца, защо това не ви оплаши и по какъв начин това ви мобилизира, както Алекс каза по-рано? Аз мога да кажа личната си причина всъщност да се включа в ти иноватор. Преди да работя в текущата компания, работех 4 години като учител на различни позиции. Отказах се от системата, но не мога да скрия, че всъщност учителството много ми липсва. И това всъщност за мен е средата, златната среда, защото имаш възможност да общуваш с млади хора. Отделно от това имаш възможност да им предадеш това, което смяташ, че може да им бъде полезно, те ако искат да го приемат. И също не си в позицията на а, си, нали, образователната система, в смисъла на да те гледат като а, човек, който стои отгоре и нарежда. Иерархия. Да, точно така. Аз и рамо до рамо с тях. Аз като учител, това ми беше личната мисия, нито едно дете в моя клас да не се чувства така, сякаш а, не е чуто, не е разбрано. Uh, и това го пренасям, надявам се, и в комуникацията си, и с uh, учениците. Това всъщност беше моята лична uh, причина. 8 месеца, аз бих казала, че че съм малко, но трябва да се намери някаква златна среда, за да не може да се uh, всъщност uh, разпадне uh, техния ентусиазъм. Но 8 месеца помагат и на нас, uh, като ментори, отново, за да можем да видим докъде. Дър държат и нашите сили. Но пък и го има и друго. Си казваш, има достатъчно време, 8 месеца, все, все нещо ще измислим. Дали, не като да имаш една седмица срок и да трябва да бързаш. Въпреки, че в Тиноватор има много така, строго определена разписана програма по теми, които ученици трябва да приемат и като. Като теория, не само практика. Да ги учим от нашите. Тоест има си структура, опит. не просто Абсолютно, скачаш да, боя да, и каквото да, се случи. ми да. подходът е структуриран към екипите и към самите ученици. Да, има си теми, които трябва да минат. менторите, Учениците трябва да влязат в тези теми, да работим по тях, да. Конкретни упражнения, които трябва да минат. Спомням си, че ги карахме да предмова да излизат и да правят интервюта с различни хора, просто за да ги разчупим, да видят как, как могат да вземат обратното мнение на хора, които не познават. Да, те си работят, си учат в една среда, която е затворена за тях. Имат своите приятели, имат своите връзници. А, но да срещнат непознати хора, да им искат обратното мнение за тяхната бизнес идея, беше наистина много вълнуващо. Да разберат какво мислят хората за това, което те, те, те първа ще, ще измислят. Спар, тук Аз чух. искам да вмъкна тук само едно нещо. Въпреки, че има структура и има рамка, имаме свободата всъщност да я разместим така, както би подобавало за текущата група, с която работим и също времено да добавяме неща, които да ни помогнат на нас лично да предадем това, което искаме да предадем от съответната тема. Ние така с моя коментор в последния сезон измислихме една игра, която е базирана на а, играта Асоциации, която всички познават. И по този начин а, успяхме да им представим термини, които всъщност са много трудни да запомнят и да могат да ги асоциират с каквото и да било. Та да направихме го като игра, която мина три етапа и всъщност беше и много забавно и искаха после пак да я играем. А, така че да, има структура, но а, това, което на мен много ми харесва е, че се бяга от а, това, което е минусът на образованието, да бъде всичко в а, по един Теория. определен да, път и начин, а м -м -м. можеш да бъдеш всъщност а, доста изобретателен. Свободен. Абсолютно да. Да, те така ли, че в училище прекалено много материал поемат през деня. Uh, теория, също имат и практика. Напоследък образованието е насочено много към практическата част на развитието на учениците. Uh, но тази гъвкавост, която имат менторите, им позволява да съкратят до някъде uh, или да систематизират така посланията на, на, на инноватор, така че да, да не отнемат от това време, което те искат да творят. Uh, Прекалено много теории имат в училище, mm. която трябва да научат и, и след училище да поемат още нова теория, а, така малко ги разфокусира. Затова менторите тук имат а, голямата отговорност да, да разберат съдържанието, да го систематизират, така че на тях да им е полезно а, и да го поднесат по начин, по който те първо да го разберат, второ да им е интересно и трето да работят върху него. По какъв начин... Се печели доверието на младежите от хора, които те не познават. Вие реално не познавате никой от учениците преди да влезете и да бъдете обявени като ментор на този конкретен клуб, отбор. А, как как печелим доверието на, на, на младежи, които наистина имат какво да научат от нас, но трябва да си отворят съзнанието, за да го направят? Да, а в а, моя случай. А, понеже Зора ме предупреди, че започвах с по-голяма група, ние ще финишираме с по-малка, защото учениците в един момент ще почнат да се отказват, няма да му хареса някоя идеята, другия ще се измори, третия ще го спрат родителите, четвъртия ще намери гадже. Но всъщност какво се случи? При мен се отказаха два, един или двама, не си спомням, а в крайна сметка дойдоха други хора, които се записаха и в крайна сметка финиширахме с един повече, отколкото започнахме. А, това беше при мен изненадата, а, защото беше стана наистина голяма групата, като а, имаше а, тинейджери, които всъщност дойдоха, защото разбраха, че аз ще бъда ментор а, и поискаха да се включат в този, в този клуб, като а, да, при мен ме интересът беше, че бяха от 4 или 5 гимназии, което беше наистина предизвикателство, но имаше интерес е, и това, което ми хареса наистина, Зори, е, че а, финиширахме повече, отколкото очаквахме. Много интересно, Янче. А, аз точно преди да задеш въпроса, точно си мислех за тази тема и най-любимата ми най-любимата ми среща с тях е всъщност момента, в който си говорим за грешките и провалите. И това е момента, в който те започват да те виждат с други очи. Поне нали, до този етап аз а, това съм видяла. Аз за себе си, си бях обещала, че ще бъда откровена с тях, за да мога да това е стъпката, т.е. ако те решат да бъдат откроени след това, ще бъда изключително благодарна, но ако решат, мисля, че показвайки своят, своята уязвимост, всъщност ти ги допускаш mm. в техните, тоест, т.е. те те допуска до сърцето си, и съответно и обратно. Тук всъщност излязохме от hard skills, нали, от уменията да. и влязохме в личностните качества и развитието на нас самите, като тук ще използваме ни кавички възрастни, yeah. а, това ли е бонус ефекта за менторите да работят върху себе си бидейки ментори на хора, които развиват своите предприемачески проби, заложби, а, талант и правят първите си стъпки в това. Всъщност едно, в една от темите говорим точно и за провалите, че а, много голяма част от стартъпите. А, Реално не успяват. Mm. А, и това е нещо съвсем нормално. Тоест, те трябва да приемат тези провали и да знаят, че това е част от играта. А, ние също с наши примери сме им давали, а, как ние също сме се провалили в, mm. в отношение. А, те също го пречупат през тяхната призма на ученици. Т.е. къде те са започвали нещо, не са успявали, а, изпитвали са истински ужас от а, това как те се провалят и, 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 и в последствие им е трудно да, да, да се справят, да могат да превъзмогнат тази дупка. Там се опитахме малко да наблегнем, да, да им разкажем как точно да, да се справят с ситуацията. И пак тук предизвикателството е, че разликата между годините, между поколенията е голяма, така че да могат те да я преработят през собствените си очи. Да. При мен, е, спомням си, е, в година 5 имахме един е, много интересен случай и тук ще използвам и момента да вмъкна това, че ние сме двама колментори, но всъщност имаме възможност да работим и с други външни хора, които искат yeah. да бъдат част по един или друг начин, да предадат нататък своите знания. В темата за успеха, която е след темата за провала, ако не ме лъжа паметта, е, бях поканила, намерих контакт на една от, всъщност на капитанката на Олимпийския отбор по художествена гимнастика, която с, с отворено сърце прие да се включи, мислейки си, че ще говорим за успеха. Но всъщност тя ни, тя ни разказа ни целият път, през който е минала, който е бил множество провали и децата бяха, имаме с да им казваме деца, но за нас са е си деца. Като наши деца си ги приемаме. Uh, те бяха толкова вдъхновени, тя дори дом беше донесла със себе си златния медал, който бяха спечелили, така че това беше един много, много, една много силна среща, всъщност, която осъществихме. Така че, uh, да, провала uh, може да бъде голям урок. Uh, mm -hmm. И то през опита на хора, които са на много високо. И те, виждайки, че това е нормално, всъщност, uh, малко или много разбира, че не е толкова страшно да се провалиш. Едно от друго нещо, което вие нормализирате през ролята си на ментори е, че някой ще им обърне внимание, ще им помогне, ще им отговори на въпросите, а и такива включвания от лектори като Сатозар Георгиев, Константин Рангелов и всички други хора, които са гостували във всички сезони до тук, тези 6 години, в които някой идва и разказва, тази година беше Константин, но Дронамикс на финала говорим за как се прави това, което Дронамикс са постигнали. Мислите ли, че преди малко получих един такъв имейл, о, не знаех, че човек като вас би обърнал внимание на някой като мен, Та, това прави ли децата по-смели в искането на помощ, търсенето на менторство, дори а -а. отвъд а, ти иноватор? А, при, в, а, нашия случай, в а, нашата група, а, дори имахме такава задача за учениците. А, да открият хора, които, а, на които искат да поддържават, които са истинските им така, любимци а, и да ги контактнат. Дали по телефон, дали по имейл. Младежите предпочитат по имейл, така по електронен а, начин. А, като нали, задачата беше да видим дали те ще получат отговор, какво ще им отговоря, дали ще им обърна внимание, защото. А, в крайна сметка имахме такъв случай, в който ги зареждаше учениците и казаха, аз получих отговор. Нали? Казаха ми, абе, там след два месеца ще, ще можем да ти обърнем внимание. Той беше много ентусиазиран Младежът, че все пак му обръщат внимание, все пак му отговарят. Той дори не беше очаквал, че нали, човек mm -hmm. от този ранг, нали, както той се изрази, че ще му отговори. А, така че за тях беше наистина м Трябваше малко да ги пречупим тук. Не знам защо точно толкова се притесняваха в това да контактнат някой, дори не толкова на живо с един имейл. Но се получи. Ами аз мисля, че това се дължи да на този страх, който всички имаме от това да бъдем отхвърлени. И всъщност ние дори на някои от тях им бяхме дали много да е, така, крайно трудно достижими личности. И всъщност. Когато получиха няколко пъти не, даже накрая се мотивираха много повече. Така че смятам, че имат нужда да чуят не. Като всеки един от нас, всъщност. Всеки един от нас има нужда да чуе не, за да може да се мотивира и да намери своето защо вътре. Добре. Ам, вие в организацията, от които сте част, а, усетихте ли така а, подкрепа, поощряване за това, че нали, в свободното си време, вместо да си почивате и да бъдете едни всеотдайни така, части от компанията, вие всъщност давате време и за менторство и за вас става още по-малко. Так, защо е важно компаниите да поощряват менторството като вид добавена стойност към обществото, пък учениците са най-нуждаещите се според вас? В моят случай аз наистина получих подкрепата на компанията. А и дадох преди малко примера, още на втората среща, няколко от учениците изявиха желание да кандидатстват за стаж в компанията. Разбирайки, че се занимавам с изкуствен интелект, а това, което м трябва да се направи, е тези ученици наистина да бъдат подготвени за ролите в съответната компания. Разбирам, че те са от различни училища, от различни а, сфери. А, но част от тях намират а, бъдеща реализация точно в компанията, в която или посещават, защото в нашия случай идваха в офиса ни, а, дали обстановката им харесваше, дали. А, понеже ги срещах и с а, наши колеги, които също изявиха желание да се запознаят с тях, а, питаха какви са те деца, какво можем ние да направим за тях, а, за да могат те да се подготвят а, за едно такова предизвикателство, като да речем. Позиция на интершип. Наскоро публикувахме такава обява, и за три дни събрахме около 2600 кандидата, а след което спряхме позицията, защото беше нести, нести, имаше достатъчно брой наистина добри кандидати. Т тези ученици ще бъдат част от а, а, този пайплайн, който ще ни запълни следващите: нека да го наречем, таланти. А, защото, когато те имат истинско желание да, да се развиват а и положат усилията и старанията, които се изискват от тях, те със сигурност ще бъдат разпознати и ще, ще получат реализация. Янче, ти как мислиш? Ами, при мен <към> беше а, прегърната идеята много радушно. Отделно от това, един от моите колеги, който към тогавашния момент работеше на непълно работно време при нас, всъщност толкова много се вълдушеви, че помогна за разработването на един прототип. И да, въпреки, че малка компанията, моя шеф конкретно, той всъщност беше, нали, каза, да, кажи с какво мога, ако трябва нали, да се срещнем, да им разкажа за един или втори модул. По-конкретно исках съвет, нали, от техническа гледна точка, той беше напълно отворен да им помогне. Така че, да, това е Силно прегърната идея. Много готино. И като преживеят това, като минат през това пътешествие, в което, о, някой ще ми обърне внимание, до, о, о, толкова много хора ми помагат, мислите ли, че това възпитава в самите ученици това желание да предадат нататък? Аз имам една лична история, свързана с Симона, с която се запознах в четвъртата година, в която за първи път бях водещ. А, тя ми се обади един ден, аз пътувах, отивах до Разград, до ПМГ, където имах лекция, тренах много рано сутринта, за да мога на обяд да съм в Разград и да се върна. И по телефона си говорям с нея и между времено пътувам с друг човек от общността на подкаста, Дани, и тя ни разказва за нейната идея да направи подкаст. И ми казвам, да, ама ще ми трябва техника и аз казвам, няма проблем, нали? просто идваш при мен, аз ти давам, преносим микрофон, слагаш, записваш и ми я връщаш после. Тя ма наистина ли, може ли, дали това ще бъде проблем, аз понеже сега нали, нямам възможност да си купя, тя беше в 8 клас, клас, тогава това е изключение, а, Симона е изключение. И аз си казах да няма проблеми, тя... а понеже аз знам, че ако вие сте направили нещо такова за мен, на вие, аз какво мога да направя за вас? И си казах ми, това, което може да направиш за мен е другия път, когато някой дойде и има нужда от помощ при теб, ти просто да се отзовеш така, както аз се отзовавам на, на твоето желание да, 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 да пробваш нещо с ресурсите, които аз имам на разположение. И мислите ли, че учениците се научават да предават нататък? Да, ти всъщност използва един много интересен психологически трик нарича се принцип на реципрочност. А, и е хубаво да го използваме, когато на среща, освен че даваме и mm. искаме от този човек нещо да надгради, нещо да постигне. А, и е интересно тези деца наистина да предават а, и знанията, уменията, и най-малкото да запалят а, следващите. А, при мен го имаш този случай. Имаш, имах двама или трима от учениците бяха вече за втора година. А, и със сигурност ще са и трета година <сък> за Зори да си подготвят писъците. Така че там а, тази общност а, реално тя си м, продължава да се развива. Хо, децата си комуникират в училище при техни mm -hmm. приятели, които м, си общуват с тях и, и е интересно, че когато те са запалени, а, предават нататък. Имаше едно такова предаване. Mm -hmm. Нянче? Да, аз мисля, че несъзнателно. Тоест, може би на някакъв по-късен етап ще започнат да го правят съзнателно, но самия факт, че когато нещо им харесва и те говорят разпалено за него, това е достатъчно, за да. достатъчно красноречиво е и само по себе си работи като предайнатататък. Нали е, искаш ли да се включиш, така примерно в 6-та година имахме едно момиче, което се включи, тя е била и предходни години, но се включи точно специално нали, в този екип, защото те много искаха тя да дойде. Нали. Пак си разказаха един на друг, тя не е дела, нали? Добре, ще дойда, нали? Така ста, всъщност стана част от един от екипите. Ти имаш два сезона като ментор? Да, две години участвах. Две години. Ти, Алекс? Аз само един. За... за сега. Все пак има уроци, които сте научили и бих се радвал да споделите някои от най-важните. А, знаем, че темата с границите е важна, особено за не, хора, които имат повече отговорности и по-малко свободно време. Та, можем да започнем от нея, но лично бих се радвал да чуя какви са вашите ам, съвети за хора, които биха искали да бъдат ментори в Тиноватор. Неща, които са сработили пред вас с ефективни а, тактики. Аз бих се обърнал към бъдещите ментори, изобщо да не се притесняват, да не си а, разпределят времето така, че да изчислят колко точно време ще му остане за тези 8 месеца. Просто скочете в играта и ще видите, че ще ви хареса. Аз имах своите страхове, точно заради времето, което ми липсваше. направил го, защото наистина си казах, трябва да го направя. Сега или никога. Това, което м мога да кажа е, че наистина страхотно преживяване да общуваш с а, такъв тип. Да, ще ги не речем деца, защото те са деца. Те могат да са наши деца. Да. А, това беше един от моите страхове. А, разликата в а, възрастта е и начина на общуване. Начина на изразяване, дори начина на по който те си говорят. А, си имах го това усещане, че мога да остане неразбран. Което се изслучваше на моменти, а, затова се налагаше и аз нали, в някакъв момент да се адаптирам към техния стил. Нали, надявах се, че и те ще се адаптират към моя, което беше малко по-сложно. но да, динамиката е навсякъде, така че... Нещо конкретно, което ти е помогнало да се справиш с това тързание, дали ще се установи контакт, дали ще може да се свържете и да общувате пълноценно? Ами има го това предвид, Тоест, аз си го знаех, че okay. ще го имам този, а... не е проблем, но знаех, не. че ще изпитвам такова предизвикателство и винаги във всяка една среща си го така ми Осъзнат осъзнато, да ми дрънчеше в главата, че а... бих се сблъскал с тези нови mm. предизвикателства, защото ние наистина прекарваме час и половина, по някои пъти два часа в а... срещи с тези деца. Колко пъти в седмицата? Веднъж. При нас също беше да, веднъж седмично. Да Тан, ти нещо да даваш. Ами, това, което аз мога да добавя, че преди да започне самата програма, преминаваме през едно двудневно обучение с прекрасни професионалисти, които ни помагат буквално. Ам, проиграваме няколко ситуации, т.е. различни ситуации до момента, които са се появявали. И малко или много ни подготвят, решавайки казусите заедно с другите ментори на това обучение и с специалистите, които водят обученията. И ни подготвят всъщност за предизвикателствата, които евентуално биха а, се случили а, по време на, на, на годината. Но моя техника, която да ми помага, е винаги дишането. Дори това е нещо, което. Uh, um, преминаваме като едно обучение с uh, справенето с провала. Дигаме си първо пулса, всички ги карам да скача, да правим джампинг джакс. Uh, и след това правим квадратното дишане или uh, две, uh, две дълбоки и едно... Как беше? Две кратки и едно дълбоко издишване, което да върне пулса в uh, нормална ситуация. Друго, което е винаги преди да влезе в... Uh, Сесия с тях, да кажем, сесия. А, си изговаряме с моят коментор през какви точки ще преминем. Mm -hmm. И след това винаги анализираме ситуацията, за да може да се подготвим за т.е. кое сме направили добре, кое не е било толкова добре, за да можем да го пропуснем при следващата среща с тях. На мен също беше много полезно това обучение, което минахме преди изобщо да, да влезем да работим с тези деца. А, като една от темите е точно как да общуваме с тях. Т.е. какво да очакваме от тях като реакция, реакция от родителите им дори, защото а, ние не се явяваме и дори техни учители, ние сме непознати за тях и за децата, и за родителите им. Не сме този авторитет, който е наложен. Нали, ние сме част от а, някаква тяхна идея, която би, би, би се избъднала. А, между другото, и аз практикувах тази практика с дишането, но при мен дишането беше по различен начин. Беше за задържане на дишането mm -hmm. и, и бавно издишане. А, не знам, може би трябва да влезе в, в стандартите на ти новатор. Явно се прилага на много места. Ами да, питам ви за тези неща, защото те са тези практични дреболии, които понякога ни помагат да се справим не само в менторството, но и в живота си. А, така че това е интересно, че а, това, което за Яна е хоби, тренировките и как, как се отразява дори в, в менторството. А, можем ли през призмата на завършили 6-та година и подготвяйки за 7-та година на новатор? Да разкажем на хората, които ни слушат в момента, и гледат как преминава пътешествието на един участник в програмата от гледната точка на ментора. Ли къде ги виждаме, къде ги намираме, как се запознаваме с тях, какво се случва в различните стъпки, които имате в програмата като структура, а и накрая до финала, където те така финишират и преминават на. Нали, буквално на олимпийския принцип, нали, преминавайки, съзряват по някакъв, някакъв начин. Може ами, да си помагате, тук си прехвърляте топката. Да, ами пътешествието на ментора започва с неговото кандидатстване. И тук ще използвам момента да кажа, че всъщност до 3 октомври mm -hmm. а, текът, тече набирането на, на ментори. След това следва уикенд с обучение, точно преди голямото начало. И веднъж седмично, в рамките на час и половина, е това, което е, да кажем, регламентираното време за срещи с учениците в продължение на 8 месеца. А, до, като има два големи дни, така да ги наречем, два големи чекпоинта, не дни, а буквално са периоди. А първият е уикендът на идеите, на който учениците всъщност представят Първоначалната концепция за това, което са избрали да представят на финала. До този етап а, преминава така нареченото обучение по меки умения и опознаване и с... изграждане на екипа. След това вече започва същинската работа, а, така да го кажем, до а, финалът, който е през май месец. Големия финал. Така бих го mm -hmm. обобщила аз. И въпреки тези е малки си има и предизвикателства вътре в всеки един такъв период. А примерно в моят случай, до уикенда на идеите не нямахме никаква идея. Тоест .е. имахме много идеи, които в последствие бяха отхвърлени. До някъде е добре, че нямахме идеи, защото имахме възможност да генерираме много. А От друга страна, не толкова, защото не можехме да се фокусираме върху една конкретна идея и да я развием. А, всякакви идеи... Така се зараждаха в детските глави. А, не бих казвал, че имаше абсурдни идеи, но точно в уикенда на идеите се случи това, което а, аз само го бях чувал от Зори и от много други ментори. Затова и. Е Uh, споделих uh, за това предизвикателство, че не трябва да притеснява никого, ще научат наистина mm. много, много неща и за себе си, менторите. Uh, и буквално в уикенда на идеите, в минути, в които си там, виждаш как идеята просто изкристализира от всички тези идеи, които са нахвърлени в пространството, отхвърлени и в последствие решават да работят върху една от тях и се фокусират, концентрират се. Uh, Работейки Дълго време, цял ден на едно място, до някъде спомага за това, защото наистина час и половина а, осъзнаваме, че е дълъг денят им в училище, в домашни писани, курсове, а, спорт, хобита, приятели. А, и този час и половина за тях им се вижда може би като 3-4 часа, но. Реално той не е достатъчен един път седмично да изкристализира идеята, но наистина това са възможности на, и на образованието, което получават децата и, и това, което а, те генерират. А, искаме се да имат повече време да работят в къщи или самостоятелно да си mm. така разработват идеите. Затова и всъщност ние а, след уикенда на идеите разделихме и а, отбора на три части. Единия беше маркетинг, другите бяха на euh, селс гурутата, а третите бяха от ТОЕС, момчетата, които бяха по техническата част, разбира се. А, като имахме и по един координатор, който пък реално се така а, внасяше така яснота между трите отделни екипа, за да няма неразбирателство. Mm -mm. А, и естествено дойде предизвикателството след уикенда на идеите, да им се разменят смените и да няма никаква допирна точка между всички тези а, деца. А, затова използвахме и новите методи на онлайн срещи, а, въпреки че наистина държахме да се виждаме mm -hmm. лично, наживо. Наистина много помага и също и апелирам към менторите, ако имат възможност да осигурят на. А... по пострещи на, на живо. Да, да срещи на живо а и по възможност, ако може да е в техен офис, защото да. те там усещат атмосферата, усещат а, реално как този ментор отделя да. от собственото си време, от собствената си, си енергия. Те виждат дори и хората, които са в този офис и това също ги зарежда. И Готи се питат, има, да. какво правят тези хора тук? Нали? Аз не мога И аз искам да съм да. като тях. Няма, че нещо искаш ли да добавиш? Ами не, мисля, че беше достатъчно което казахме в този случай двете. Прекрасно, добре. А, тогава Алекс вече се обърна към хората, които искат да се запишат за менторство до 3 октомври за седмата година на Тиноватор. А, щастливото 7, любимото ми, любимото ми цифра, любимото ми и число. А, да всъщност, а, за, така насочвайки се към финала, а, искам да ви попитам а, дали нещо искате да добавите към към апела. Повече хора, които слушат свръх човека, хора, които харесват това, което правим, добрите примери, които даваме, добрите проекти, за които разказваме. Ти новатор събира двете неща, в които аз вярвам. Образование и предприемачество в едно. Та нещо, ако искате да, да добавите и съответно да ги поканим да се регистрират, защото на 19 -ти октомври започва самият иноватор. Аз бих апелирал към новите ментори да, да идва дори със собствените си идеи. А, защото това много помага на, на децата да, да просто да, да копират един успех. Защото за тях нали, този ментор реално е символ на успеха. Защото той е там на тази позиция, защото той е успял в нещо. И те се стремят точно към това. И затова, когато ментора всъщност допринася с идея, не просто че очаква от тях те да генерират и просто да ги сапортва, а, по-скоро давайте и своите идеи към тези деца, защото те искат също да развият нещо успешно, защото те искат, те се виждат успели хора. Това, което ми направи впечатление, а, понеже мисля, че беше в пър, първата тема, а, беше да се да опишат как те виждат себе си след 20 години. Всеки от тях се описа с много пари, много заможен, с яхти, с кораби, небостъргачи. А, а, това е чудесно, но а, има една голяма делта между а, сега, където сме и там, където те се виждат. Хубаво, че ги имат тези амбиции. Надявам се, да някой ден нестина, част от тях да, да бъдат толкова успешни, че наистина да имат толкова много възможности. Но нито един от тях не каза, аз а, няма да бъда успешен. Всички си всички виждаха себе си успешни, реализирани, голяма част от тях в чужбина, а, но. Да, никой ни каза аз не искам да правя нищо или пък съм безработен, ще чакам на държавна помощ. Mm. А, така че те виждат себе си а, един успял човек, смелица от стреме. Да. да. Ами аз ще се присъединя към апела да, да идват със собствени идеи, защото това ги пали много. Наистина учениците много се палят, когато разбират, че особено когато искаш и тяхната обратна връзка върху нещо, което ти работиш. И още едно нещо, което бих добавила е, че това е. дава толкова, толкова много, колкото за учениците, толкова и за ментора. Защото това е общност не само за ученици, това е общност за ментори. Ние всички а, имаме примерно ежемесечни срещи, в които си споделяме не само неща, които минаваме през програмата, но си ставаме и приятели. Така че заповядайте в общността на ти и иноватор. Аз искам да благодаря на Зори, защото организацията наистина е страхотна в а, самия формат. Документите, които предоставят на менторите са безкрайно полезни, дори за самите нас. А, ние също научаваме много, много нови неща. А, да, опитваме се да подкрепим а, с наши идеи, опитваме се да разработим техните. А, децата се радват, когато виждат нещо да се реализира. Т.е. да се материализира, mm -hmm. да го виждат, да, да виждат, че нещо се случва, че има прогрес. Затова и за менторите са много важни да, да могат да подкрепят mm -hmm. а, нещата, да се случват. Когато обикалям училище в България, обичайно го правя, защото виждам вакуума между завършвам училище и ставам успешен. И точно програма като Ти много лесно може да свърже какво става след като завършим училище. Uh, не само с личния пример на Алекс, от Айспро, ами и на личните примери на uh, участниците от ТОЕС, които регулярно участват в наистина големи така, пропорции спрямо общия брой на учениците в училището и не само разбира се, uh, хора, с които съм се запознавал като Йоско, като Калина, те продължават да си вървят техния си собствен път към техния собствен успех. Така че се радвам, че и двамата го идентифицирахте като uh, нещо, което е огромна помощ за самите ученици. Важно, вярвам, че е важно за всички ученици в България, не само тези, които се интересуват от предприемачество по принцип. Ами, освен да ви благодаря за това, което правите за бъдещето на България, което може би съвсем скоро просто ще бъде настояще. И да ви пожелая а, да сте а, здрави, вдъхновени, креативни, вие самите също да протягате ръка към хора, които могат да ви бъдат от полза, дали за да вдъхновим учениците или просто за да решим някакъв конкретен казус за някой конкретен бизнес. Аз самия като а, важен инфлуенсър, в кавички в техните очи, получавам а, възможности да им тествам. А, домашните чайове или различните им продукти, което е много мило и винаги се радвам да получа съобщение в Инстаграм. Здравейте, ние сме от Еди Кой си отбор от иноватори и искаме нали, да ви питаме дали можем да направим нещо заедно преди и после да се видя на, на финалната презентация, че аз съм, така, съм, съм сложили снимката, например. Благодаря ви, Алекс, Яна, за това, че сте ментори в Тиноватор. Надявам се, че този бонус епизод на Срък Човекът ви е харесал и тъй като вярвам, че в аудиторията на Срък има не един, двама или трима души, които бих искали да помогнат на учениците, които искат да занимават с предприемачество. Най-вече в различните населени места извън София, където наистина липсват хора, които да бъдат ментори. Може да го правите, разбира се, от разстояние, но а може да го правите и в мястото, в града, в населеното място, в което вие самите живеете. Ако имате собствен бизнес или пък работите в компания отдалечено, или пък просто имате страст към предприемачеството, регистрирайте се за ментор на сайта на Тиноватор. След съответния подбор ще може да получите екип, на който вие да помагате и по този начин самия принос, който вие имате към настоящото и бъдещето на България, да се реализира в година номер 7 на изданието на Тиноватор. Надявам се, че всички вас, които сте били с мен, Яна и Алекс през, тези, през този един час, ви е било интересно и ще се радвам да коментирате и да споделите този епизод с хората, които според вас биха могли да помогнат, така както Яна и Алекс са помогли през миналия 6, 6 сезон на Тиноватор. Това беше всичко от нас за тази седмица. И ще се видим в следващия епизод на Срък човекът с Георгинянов, за да ви разказваме още истории, които вдъхновяват.